Променихме статута на изложбата. Изложбата става пътуваща и всеки, който се чувства българин и съпричастен към темата, може да добави роза, която след една година, като станат 1000 рози, ще отиде изложбата да гостува в Казанлък, града на розите. Радвам се, че идеята ви харесва, полицата ви, нали, съдя. Така ще имаме изключителната възможност да зарадваме много българи, защото изложбата, като стане пътуваща, много хора ще я видят и ще могат да добавят своите творби. Така, на този етап ще връча на всеки от вас грамота и ще отбележа няколко човека, защото журито, което идва и съвещава дълго, предложа няколко творби все пак да бъдат наградени на този етап. Така, значи, награждаваме Мария Веселинова, която е от Ловеч, за тази творба, като най-малък участник в изложбата. За момичето ще пътува за Ловеч една палитра от вълна, за да може да продължи да твори с вълна. Най-високо журито оцени работата на господин Иван Маринов. Ето е най-високо оценена работа, като перфектност на изпълнението на композицията, а и работата е направена специално за конкурса. Изключително удоволствие за мен да поздравя господин Иван Маринов за работата му, за това да снимаме до нея.